Лидерът на НФСБ и водачът на листата на коалиция Патриоти за Валери Симеонов в НФСБ и средна европейска класа се срещна с представители на Асоциацията на индустриалния капитал в България. В разговорите се включиха и заместник-председателите на НФСБ Валентин Касабов, който е четвърти в листата, и Борис Ячев. По време на срещата стана ясно, че Асоциацията на индустриалния капитал в България подкрепя кандидатурата на Валери Симеонов за евроизборите. България има нужда от депутати, които да защитават нашите интереси. И поне от досегашния ни опит виждаме, че Валери Симеонов може успешно да свърши подобна работа, тъй като и тук е показал, че защитава тези интереси. Надявам се, че неговия опит и неговото разбиране за бизнеса и интересите на българския бизнес ще му помогнат да работи за интересите на страната и в Европейския парламент. Един от водещите приоритети в дейността и програмата на Национален фронт за спасение на България и коалиция Патриоти за Валери Симеонов е създаването на максимални облекчения за средния и дребния бизнес у нас. Една необходима среща и мисля, че ние сме единствената коалиция, която прави среща с представители на работодателите в България, на икономиката на България, икономиката, която всъщност създава благата и която прави, всъщност организира и създава най-много работни места. Така че много е важно за нас каква е тяхната позиция. За мен, аз с удовлетворение така констатирах, че те виждат в мое лице техен представител и смятам, че срещата в това отношение е изключително ползотворна и показателна. Кого подкрепя българския бизнес? Като човек на действието, Валери Симеонов припомня пред работодателската организация част от нещата, които е свършил като вице-премиер в подкрепа на бизнеса. Той посочи облекчаването на процедурата за сезонна работа, в резултат на което през 2018 година близо 8000 души спасиха туристическия сезон у нас. На второ място Симеонов посочи сериозните промени в облекчаване на условията за придобиване на така наречената синя карта, засягащи основно наши сънародници. Подкрепете коалиция Патриоти за Валери Симеонов с бюлетина номер 1 на изборите за Европейски парламент на 26 май. Купуването и продаването на гласове – престъпление.